Здравейте! Днес ще снимаме един клип. Тук аз съм Jordan 220 BG. Тук с мене Добре, искам да се представя. Благодаря, Jordan 20, сори. Добре, аз съм тук G26, играя Minecraft Edition и не знам тук че не добре, Jordan 23. къде са? Тук Статисто, бе! Не. Ще взема тя да си направим такова. Люнката на страдания. Опаля. Чакай. Аз имам 4 дърво и... Аз имам 5 и 5 какаови семена. Аз имам едно. Дай ми 5. Защо? Да Да имаш 6, нали? Не, трябва да... Аз да ги пазя. Дай. Взеда ги. Добре. Опа. Удръж, бе. Фари да се махаме от тая джунгъл, като съберем малко дърва. Аз ще справя. Преработено дърво. Остави малко непреработено дърво. Имам 10 и 4 сока. Пратела. Чакай, събирам. Помага. Ама да знаеш, че каковите семена са такова, растат много бързо. Чакай, брат. Да си направим някакви оръжия. Добре. Май ще ни трябва меч. Аз имам 2 меча, искаш ли? Да. Да. Ето ма. Ще се направи кирка. Аре, бе, постави го. Искам се направи кирка. И аз. Ама ня, имаш ли поръчки? 2. Дай ми една. Ама тъй се хвърля всичките. За да имаш, нали имаш меч? Направи си и кирка. Да, искам. Аз имам такова. Чакай, направи. 2 честа. Аре да си направим къща около дърво. Къща на дърво, да. Не, аре планина, брат. След това лазнаме на толкова. Следваш? Да. Кои му, бе? Ти псуваш, бе. Някой тук в играта, човек. Не, човек, нещо. Играта някой. Не може никой да не са спални при нас. Може. Ако някой играе. Ако някой играе, може да са спални при нас. Брат, ела, тук може да се направи. Аз съм за тебе. Тук може да се направи. Трябва ни сан за стъкло. Добре. Колко ще стане типа? Колко е дала? Малко. Колко? 4 секунди. 10 минути. Аз те следвам. Какво стоиш? Сори. Айде, тук вече е спря. Бах ти даравчето.
Пораждай. Я съм на гърди. Се вълнуват, нали? Аре, бе! О, имам едно семе от Добре, не ми пука. Траскам глада. Аре. Траскам глада. Аре, не дей! Вече да спираме ли клипа се чудя? Не. Нали щяхме да си правим Да правим поредица. къща. Добре. Нали щяхме да правим къща. Няма да правим. Третия епизод ще правим него. Ще трябва да Добре. Знам много добро място. не това да играем втори епизод в този свят и може да намерим къща на вещи. Да, но тук навсякъде е джунгъл дърво. Не, наистина в три блата може да намерим. Чакай на върни са към мен и аз да се виждам. Реално. О, пари да спираме вече. Добре. Прави Да. и хора, това е, че е края на нас. Давай това. И оцелявайте, напишете коментари и чао! Всъщност, чакай, абонирайте се, харесайте клипа и ще ви напишем коментар, който може. И за нас. И чао, спирай го.